Първа тренировка с Хасково направи днес Елеш Алвеш да Силва. Футболистът е най-новото попълнение в тима на Емил Ангелов. Бразилецът определено е най-известното име, което ще носи червено-бялата фланелка през пролетния полусезон. Елеш е и най-гръмкият трансфер в трета югоизточна група. В кариерата си той има 6 сезона в българския елит, където е носил екипите на Беро и Верея. С Беро има спечелена купа и суперкупа на България. Бразилецът има и сериозен стаж в португалския елит. Сред отборите, за които е играл, са Жил Висенте, Пасош Ферейра, Витория Сетобал, с който има купа на Португалия, а с екипа на Порто има шампионска титула. За сега върви нормално. Като чакам, е така, първи минут за сбора. За сега виждам настроени момчета. Обичам да играе в футбол и аз обичам да играя в футбол. Заради това съм тук. Елеш да Силва идва в Хасково след разговори с старши треньор Емил Ангелов, с който са били съотборници в Берое. През есенният полусезон да Силва бе играеш помощник треньор в Старозагорския Верея. За мен е един изключителен човек. Първо, след това изключителен футболист. Да, вече е в напреднала възраст, но пак казвам, футбола няма възраст, има можещи и не можещи, така че пожелавам му успех. Първо да е здрав, да се подготви добре с нас и съм сигурен, че помогне много на отбора. Знам му качествата, играл съм с него преди години. Говори с Зем, да идва тук, защото аз приключвам договор с Верея и да той да тук да помага и да държи форма. И защо не? Говори с Зема, той съгласа, ела тук и тук сам. Дано да помага. Идвам тук да помага. Елеш да Силва ще дебютира за новият си клуб още утре. Хасково ли гостуват на Миньор Раднево? Двобоят е от 15 часа.